така, Симот много се разгубява колелото. Както винаги. Смисъл, аз моите колета, ако не съм ги разгубил, ти няма съм аз. Значи, отново се занимаваме с данната главина, но се занимаваме поради добра причина. Причината, че съм разгубил главината в момента е, че ще сменям гръста. Гръста, която миналия път сложих, се оказа много гъста грест. И също така кученцата не могат да се движат толкова добре в нея гъста грест. Затова днеска съм купил друга грест. Ето тази, не знам каква е, литиева грест. Имах включен марката, не знам как е. Тази литиева грест изглежда не толкова гъста, колкото молибдиновата грес, която съм сложил, тя е за лагеря. И мисля, че главината ще се справя много по-добре с тази литиева грес, която и сега ще сложа. Само да изчистим кученцата. Не съжалявам, че съм си отварял главината 1000 пъти и че съм сменял неща. Между другото се оказа, че тази пружинка ми създава хипер много проблеми. И проблемите са били за това, че пружинката не е била на мястото си. Още в самото начало, когато отворих главината, ето е това извитото, беше до кученцето, а не на леглото, ето тук, където трябва да бъде. И откакто я наместих, не съм имал никакви проблеми. Никакви чаткания, никакви блъскания и само радост за душата. Сега, някои хора може би ще кажат, че твърде преувеличавам, но според мен наистина има разлика в движението в момента на кученцата. Ще сложим още грес. Ай, сложих твърде много. Сега ще намажем в главината и я сгубяваме отново. Между другото да кажа един щастлив факт. Откакто съм сменил така лагерите, не съм имал проблем с изваждането на лагера. Ето лагера се стои на едно място, не съм имал проблеми да го бутам. И също така се движи перфектно. Невероятно колко много ми играе капулата, като пералня. Не знам. Според мен е по-добре. А и също така оправих проблема с чашките. Оказа се, че трябва чашките да се наместят както трябва. Дадох им малко време и в момента нямам никакви проблеми. Може би след малко пак леко ще ги стегна, но открих, че трябва да се стягват от време на време. Явно наистина лагера трябва да напасне както трябва. Махнах боята, която беше отвътре, и малко по малко се оправят. Всичко се намества и всичко е както трябва. Събудих се на 8.15 и 8.25 тръгнах от нас. За 5 минути стигнах от един край до другия. Май, 5 минути съм стигнал от един край до другия край на града. И за 25 минути съм стигнал до гарата. Нашата жета гара са върната на майната си. Когато отидох да взема билет, тъпо съобщиха, че е едно вата. Взех си билета, отидох горе и след няма и 5 минути, около 2-3 минути дойде вата. Ама, ах. Успях да хвана влака и в момента пътувам за Шумен. Дайте. Зачем она записала?
То без перачки, то не мога спирати. Ма, с робовки на шкафта да си. А, у нас платненките за... Ето ги, ето. А, дей те издържат. Няма с харча вански тия. Опа. Опа. Ама те много не държат настрани. Сега снимаш ли? Да. О, фак. Що поистълните? Да, да знам. Не знаеш, че са толкова дълги. Аз не смислях да е минал, но не знаеш, че са толкова дълги. Така сме тръгнали всички. Ели малко ти ще бъде? Малко така, легално. Мързеш има да гледам. Тя снима? Тя снима. Нямам пега. Че то човек? Да, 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 да
му е злощито! Да, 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 е. Аз го засня, бе! Кого знае? Ще го запратим си. Аз го засня. Аз го засня. Аз го засня, бе! Гуци флип, хоп, пъки, цепици, маса. О, с каран флип, бе, че знаеш какво става? Ще взима патенца. Кой иска патенца? Сим. Дано не има копит страйкане за тази песня. Ай, бъде. Това малко ти е.
снимаешь и хванешь. Ти да не сахозна тук. Ама някой ще ма снима. А, да, я. Тя тази пука над работка. А, с кулио, че ми накът гаска. О, тук кому, дай ба, уе. Ами че брай, ма. Ви карайте, аз ще снова. Давай, циганин. Яш ми хуя. Ми сега ще имам патът ком гата. Ако се случи екрана, Ай, че нямам батери. Не мога ти видя хикса да там. Ти има с гората. Камо. Там бяха на мечката и... Я заснем. Ратни са, бе. Едни ли опитно като видиш? Майка там вода е тим пътима се. Толко и да не тя.
been getting money, where the fuck you been?